Professional, professional player, professional. Здравейте, здравейте хора и добре дошли в поредния епизод на FIFA. Последните няколко дена не е имал епизод, но ще гледам сега да наваксам малко и да играя по-често, защото ми остана много малко до края на поредицата, мисля, и ще мога да почнем да играем и Ultimate Team и най-различни други такива неща. Така че да видим за днес какво ни е приготвил Дино. Very ready for training today. Днеска имаме пеналтис и тайминг да пеналти. И двете са с златни медали. А не, едното е бронзово, другото е златно. Това ще... Първото ще е лесничко, второто ще е доста трудно. Значи имаме и после ще стреляме с Б. Трябва да стрелям главно в... горе в тези неща. Чай са. Опа! Града! Разбира се, първи стрел града. Няма проблем просто. Или долу, това също е добра идея. А, то не е за време, което е супер. Горе! Аре си я сгради тия, братунка! Добре, значи този път ще е някакси така ще е просто съгрявка. Защото наше е много слабичък. Ако наобратно бях бутнал, дали нямаш да ми даде? Дали нямаш да ми даде? Не мога да преценя с каква сила още да стрелям с тея. Е, това е май... Е, добре, влезе, ма трябва да целим това. Ако целим... Опа, с вратар сме сега. С фауц може да го правя? Ууу, това беше с фауц, много добро. Ами аз да ползвам повече фауца. Но слабичко. Търсим да направим Б. Търсим да направим А по-точно. А, стига с градите, бе! Стига с градите. Уоу, това беше много слаб удар. Ма нямаш... Кой ще спаси... Кой ще го спаси този удар, че... Да е така... Ух. Искам... Аха, значи... Йес! А, ма ни вкара гол! Пак града! Също ще гош сме... Не almost there. Общо взето, значи... Докато вкарам 5 гола... И това е, и свършва. Бонус атемпт, не, трябва да направим екселент. Трябва да целим една мишена поне. Мишена! Не, мишена. Къде да целя? Е, сега ще оцеля мишена! Ари, бе, братле! Сваля тая мишена, бе! А, може би, ако целяме така... Е, пак, много лекичко. Мисля, ще това ме последния опит или май имам още един опит. Може би имам още един опит. Значи трябва малко още наляло да натискам. Да натискам джойстика. Много слабо. Имам ли ложен опит? Кажи ми, че имам ложен опит. Плиз. Имам. Добре. Сега е моментът на истината. И пак не оцелих там, където искам. Още начин надясно. Много слабо е. По земя. Ари бе, човече. Вкарай го, е. Ама... Много добър е стрел. Ама номера да оцелиш отдолу това. Леле, много слаб данкът. Значи... Едно око оцеля и ще успея, но... Не знам силата. Йес! И сега ако още един път отгоре обаче оцеля... Пак града, много кофти сте е гради обаче. Сега! Ариде, там я ударих. Това трябваше да стане номера. Йес. Дай ми, екселент. Ииии, колко много за екселент ми остана. Еми, не успях да направим екселент. Би. Следващото е... Aim to hit as many targets as possible. The more you score, the higher it gets. Окей. Трябва да целям отново мишените. Имаме 12 опита имам. И още от сега не оцелих нито един опит. И там ме го затаковаха. Затвориха. Сега от друга страна ще ме го затворят. Нито една мишена не съм оцелил. Още една мишена не съм оцелил. Може би тук отгоре. Така. Много слабо. Защо не мога да оцелвам мишените, не мога да разбера. Толкова след трудно. Е, града пак. Поне 200 точки ми дай за градата. И пак града. А, ще го оцеля, искам да... Е, много силно пак. Е, влезе. Е, така, лекичко, така. Цънк!
Yes! Е, така можел да оцелям сега в тая страна. Много неточен. Нямам повече място за грешка. Оцелих и сега само долу по земя. По земя да вкарам и можем ще ми даде екселент. Дай ми екселент! Yes! Първият път екселент! Радвам се, че успях. Бе, я достатъчно добре. Да видим сега матча. Може би това е последният матч с Норич. Не съм сигурен. Ще разберем. Финишингът ми се дигна. Точките дали ми се дигнаха? Стартираш съм отново, разбира се. Няма как да не съм стартираш. Аз му оправих играта на този отбор. Оправих му играта. Норич съм на първо място. Шеффилд Юнайтед ме водят с една точка. Играем срещу Шеффилд Юнайтед. Трябва да ги бим. Това е матча. Това е много важен матч просто. Това е много важен матч. Днес играем с Хънтър, както казах. И да видим какво ще стане. Много важен за нас матч. Трябва да спечелим днес, със сигурност. И също така, хора, искам да ви кажа, че пуснах имената на футболистите да се виждат. Те, не знам дали ги пуснах, сега ще имам. Ще имам дали се виждат имената на футболистите. Би трябвало да се виждат. Ако не се виждат, не се виждат. Чайте да ги пусна, значи един път завинаги. Колко пъти вече ми казват хората да ги пуснат, че много по-лесно се коментира кой играе и какво прави. Така че сега мисля да го направя. Player name bar, player name. А, така. И тук също искам да направя на нещо още. Тук да не е 3D, а да е 2D. А, така. Добре, виждам вече имената, супер. Играем с Хънтър. Почваме с 6-1 коефициент. Айде сметваме топката. Джоао! Хъкинсон ли е това? Айде сметваме. Много слабанко е. Абе, защо на... Не го разбирам този какво направи. И защо? I mean, they're all good defenders in their own rights, but in front of them they've got players who are going to be working really hard. Коментаторите пак говорят някакви празни работи. Мисля, че Шеффилд Юнайтед ще ги бие поне с 2-0. KPR Шеп, аре, Шеп саме, 5-4 коефициент, кой е това слабо начало? Аре! Ай, тук отгоре. We can't get away from this Alex Hunter situation. Alan. Ух, то сам пада. Yeah, I did see that. Just wonder whether his granddad Jim Hunter has had a little word whether. Пак слаб пас. Може не се е заграл нещо, но слаб матч правим за сега. Може би трябваше да играе целия отбор. Но ние, както кажеш, ще ги редом. Всичко е наред. Hunter. Ай. Гол! Гани Уилямс, браво на Дани Уилямс, много добре. Аз съпортах пред цялото време нашия приятел. Не успях да направя асистенция или да го вкарам, но се справихме доста добре. Вих бях постанал време, той ми е върна назад. Подари му супер добре. Браво е. Браво на моят отбор. 1-0 водим. Много добро начало за нас. Уилямс, браво. Той път те поздравявам. Последните няколко мача сета хукам, братле. Но той път заслужаваш похвалата. Добре го набухш. Ма изведещото подаване на печагата също беше много добро. Gate Interception ми даде, което е също добре, 6-1 коефициент. Мен е много важно да спечеля този мач, дори аз да съм много out of shape. Искаме Норич да ги направим шампиони. Ако вкараме сега, ако спечелим този мач, остава само Астън Вила. Спрети го! Ай! Само Астън Вила остава да убием и тях. Не знам дали следващия мач ще е Астън Вила. Не. Не става такива работи. Тиче. Супер, фри кик и жълт картон. Жълт картон. Окей, стреляй, брат. Стреляй. Много неточен Дани Уилямс, но той вкара едно голче, така че му е простено да прави грешки. Простено ме е да прави грешки. Както се казва, не може само да... По въздуха, така. Не може само... Дуспа! Дуспа! Червен дуспа! Йес! Йес! Директен червен картон!
Yes! Той матч е мой! Кой ще стрелям? Искам аз да стрелям. Искам аз да стрелям, защото той ще стреля. Уху! Как се радвам, видяхте ли ма как се шмъгнах като я? Добре, защо не ми даваха на мен да бъде доспота? Я да видим какъв е гола точно, какво ли? Да. Нямаш, не спасяваме за вратаря просто. 2 на 0, с играч по-малко. Ще ги пръстим, Шефилд. Ще ги пръстим просто, няма да им дадем шанс за каквото и да било. Скефи ма как го спънаха, ма направо го проснаха по лице, защото това беше само срещу вратаря. И то го спъна, нямаш какво да направи, друга затова му даде директен червен картон. И веднага бат кол фор пас. Защото не беше овладял още топката. Пробах се да се шмугна. Давай, тиче. Алекс Хунтер! Оу, yeah! Много добра прегръдка, голче, супер. Чай сега, как се правиш? Ти се правиш. Много добър е. Дапин 2017-та. Люль. Много ги пяза той. Направо ще ги направя да ги е срам, че са играли този матч. Ще ги направим и Бразилия срещу Германия с втонто. Пробах са. И good shot. Важното е да сте нагли, да... трябва да ми дигне на десятка. Ще пробваме ли десятка? 40 минути остава само до края на полувремето. До края на матча, а не до полувремето. Ей! Исках да стрелям. Всеки път като мога да стрелям, защото така ще ми даде по-голяма възможност за повече точки. Давай, брат, Джарвис! Уху, какъв този начин, скога е, добре. Свърши по времето. Няма да ми даде. Свърши по времето, 3 на 0 водим, те имат изгонен играч. 8-1 точки има маско коефициент. Подай ме. Оо! Този сноуболинг! Този път нещо не точно му направих този трикшот. Аз научих да ги правя, аз още преди епизод ви показах как става номера. Научих се да поиграм в фифичка. Вече може да чалленджна отново Shadow Hex на двубой. Да видим дали съм задобрял. Преди път той ме би. Но може този път аз да го бия, ще видим, ще му пиша тези дни да видим. Ако искате епизод срещу Shadow Hex, напишете им в коментарите да видим дали да го пробвам. Господинчето. Или някой друг, ако искате да играе срещу някой друг. Окей. Okay. Трябва много вали. Искам поне още един гол да вкараме с Хънтър. Окей, сам съм. Уилям, сам си, братле. Ей, ари бе! Той Дани бе. Какъв тайтест гейм, направо ги дестройнахме, дестройт! 3 на 0 на техен терен, как е? Давай! Брейди! Защо така го изиграва, мой? Защо избяга толкова с покрилото? Защо не стреля, докато имаш възможност? Изморих се, 8-4 коефициент. Искам да му я взема, моя... А то вали ли пак, бе? То пак е мокро, бе. Тая Англия само вали, бе. Кога заваля пак? А не, просто е студено. Ясна работата. Окей. Okay. Руди. Няма ли да ме сменят? Аз се изморих супер много в този матч. 3 на 0, 68 минута. Макар че... Добър. Още един огъв. Чай да спочинем. Сега пак тъч.
Що не е изчистен на другата страна? Айде, напред, в атака. 19 минути остават. Good position. They've worked this attack very well into a quite a dangerous position now. It's nicely worked until that point. They've got to try and regain possession. Fletcher, подай ми Търнър. Дай на мене. Брейди, ай. Чей! Now it's with Hunter. They're on the attack here. Аре, брат. Стреляй! Аре, бе, тази ми лъп, с кога правя, брат? Такъв добър пас му направи. И той не вкара. Такъв добър. Маха Дани Уилян, защото вече няма сили горкия да оцели вратата даже. Субституция на Дани Уилямс. Аз съм изморен, мен няма да ме сменят вече. Съм супер изморен. Alex Hunter. Hadi. Shots on here. Пробах се, много слаб удар, много слаб удар. Направо, наистина много слаб удар беше, това не го очаквах да е толкова слаб. Като се плъзнах, хиляди метри. Айде, свири, вече ще игра цепихме пак, бе. Много добър с Нори Джей, Нори Джей мой отбор. След Ливърпул, обаче като се върнем в Ливърпул и там ще игра цепи, не се представяйте. 3-0. Ще се молят. Айде. Нямаше засада. Наистина нямаше засада. Това си беше чист гол. И ми отмениха гола. A promising attack this with Hunter on the ball and shoots and the goalkeeper is a chance. Something of a power play in these circumstances to get a goal when you've got the extra. Oh, 4-0. 4 бройки за геройки. Красив гол, хубави хора, красив гол. Целият ми отбор ще вкара по един гол накрая. Айде свири. Дидо ди да бест. Направо ги унижихме на тяхен терен. 4-0. Congratulations, you appear to have mastered semi pro difficulty level. For a more challenging experience, which suggests to increase to professional. Играта ми каза, че вече съм professional player. Yes! Щом играта ми каза, че съм professional player, вече съм professional player. Yes! Играта ми го каза. Не си го казах аз. Yes! 4-0. Да видим какво ще кажат. Alex, your form, I think it is in a good moment, no? Very good moment. Everything clicking. Head and shoulders above this league, ne? It helps the team. I'm happy. If it's helping out the team, I'm happy. Bravo, Alex. A commendable attitude for someone so young. Дино ме харесва. Приятелчи ми. Какво стана сега? Много добре. Тук не дигнахме. Ей, ще е хубаво да дигнем. Така. Skill point 1-0 на 4. Много ги бихме аз те. И води, само остана следващия матч срещу какво е? Айде да видим. Срещу Кардиф. Ха. Те са 6. Добре. Това беше всичко за този епизод. Надявам се ви е харесало. И до следващия път. Не забравяйте, ако следващия енджойвайте фифичката. Палче нагоре. И до следващия път, хора. Бай-бай.